Здрасти, здрасти. Ти кое момиче си, на кого си? Женена ли си? Имаш ли деца? Къде работиш? А сега не работиш. Как на борсата ли си? На къде ще отиваш? Гледам те, че чакаш автобуса. Какво ще правиш в града? Вчера видях мъжа ти мина тук покрай центъра. Къде ходиш? Нещо носиш май. Та си видя ли? Чива някъде. Кой знае къде ходи? Кой вика, бе? Я излез да видиш кой вика. Не мога да видя от тук. О, кумшике, пак на къде? Къде ще отиваш? Става няколко дена. Кумшията ходи някъде. Всяка сутрин по едно и също време излиза. Не знам къде отива, не мога да разбера. Трябва да питам Иванка. Тя ще знае 100%. Ей, никой не ти казва нищо в този село, че не може да разбереш.